Господин Певски, знаете, че вниманието към нас трябва да бъде на четири очи. Демократична България ще ви подкрепи ли? За кое? За новата конституция, за вашия проект. Значи, ние ще вкараме всичките проекти. Няма да има проекта на едните или другите. Че говорите с Христо Иванов. Не, всички идеи ще бъдат, всеки си вкара проекта и ще се обедини върху всички точки. Кои са най-важни точки от вашия проект за нова конституция? Вече ви ги казахме, може да се запознаете с проекта. Благодаря ви. Неофашисти били вионери в българския парламент, така ли? Е, не мога аз толкова дълбоко в там. Значи, българския парламент са хора, които имат своите избиратели. Разбира се, човек малко и трябва да се мери езика. Аз съм бил понекога остър. Не е приятно. Ама те наистина правят фашистски послания, не дават да говорят народни представители. Не бива да го правят, омраза не бива да се всява. Сега като... също не съм съгласен. Те като човек на културата, като човек, който усеща пулса... Няма значение какъв човек. Да се всява омраза, не. Но аз не съм привърженик на крайни мерки. Сега да се забрани, вчера чувах партии и мартии, това вече е край. Това не трябва да става. Е, разбира се, че да имат си избиратели, излият хората. Но че трябва човек малко си изтиска езика зад зъбите, да. Как виждате нещата иначе с ППДБ? Борисов каза, искат цялата власт. Ами Борисов, каквото е казал така, той е лидерът. Те провеждат лидерските срещи. Затова нека да приговарят, има работни групи, да искат аз съм цялата какво дърт не съм. Те младите искат всичко. Номер е кой какво ще им даде. Има една стара българска поговорка за зелника. Кажете, много е интересно това трябва. Не е виновен кой е зелето, а кой му дал да яде. Какво стана сега? Възраждане били неофашисти, така ли? Това го твърда от първия ден на тяхното съществуване. Те са. Те са. Не знам дали сте чели Умберто Еко има 14 признака. Акемей Денков вчера го цитира това. Е. Цитира ли го? Радвам се, че чете моите постове. Абсолютно дословно те отговарят на всички тия принципи. Абсолютно удивително е, че хора, които живеят в чужбина, подкрепят Възраждане, защото ако Възраждане дойдат на власт и постигнат това, което искат, съвсем друг въпрос е дали имат потенциал, капацитет и воля да го сторят. Хората ще видят чужбина без крив макарон. Добре, според вас нещата, които се случват, така е едно от ситуациите, които бяха обсъдени, всъщност момента с Явор Божанков, това, че силово спират прожекции на филми, това всъщност признаци ли са на неофашизъм? Абсолютни признаци са, не само това. Коментарите на Костадин Костадинов в Фейсбук, които минават всякакви граници. Той иска да унищожава хора. Той иска да ги затрива физически. Абсолютно ползва класическите путински приеми. Крадеца, вика, дръжте крадеца. Обвинява другите, че им диктуват от някакви посолства, когато съвсем видимо е, че той дословно следва начертанията на Кремъл. Абсолютно по нито една тема. Логично е, ако нещата почиват на някаква независима идеология, но има поне едно различие с опорките на Кремъл. Като почнем от ваксините, минем през геевите и тяхното отношение, минем през нашествието в Украина, буквално всичко е едно към едно взето от тетрадката на Кремъл. То няма една буква разлика, всичко се цитира съвсем дословно. Така че нещата са пределно прозрачни. Нищо патриотично няма в Възраждане. Ако има патриотизъм, той не е към нашата страна, а е към Руската федерация в сегашния абсолютно отвратителен вид. Избирателите осъзнават ли ги тези неща, които ги говорим с вас, или сега Възраждане ще го използват това нещо, ще кажат, ето всички са срещу нас, значи ние сме реална заплаха? Те са реална заплаха. Те са реална заплаха за правовия ред. Те са реална заплаха за цивилизацията. Те са реална заплаха за пътя на България напред. Нали, сещате какво ще се случи, ако дойдат на власт? Те говорят за Народен съд. Нали, знаете какво е ставало по времето на Народния съд? Хората са нанасили в нови апартаменти и са штракали с пръсти и са викали добре, че застреляха собствениците.
каква може да ни очаква? Само дето никой няма гаранция дали ще от страната на собствениците или от страната на тия дето, че се нанесат абсолютно безправие. Това е тяхната философия, това е тяхното виждане за света. Единственото успокоение, ако има такова, е, че според мен е, Костадин Костадинов не стъпва на истински автентични ценности. Той е просто един опорчунист. Около него има хора, които налудно вярват в тази идеология, но не мислят, че той вярва и изобщо не мислят, че той, че неговата цел е да дойде на власт, защото той просто няма как в центъра на Европа да изповядаш подобни безумия и няма как, той няма полезен ход, ако дойде на власт. Той иска да е в опозиция и да крещи. Нещата станаха сложни. Борисов казва, че искате цялата власт, така ли? Не. Не, това са, как да кажа, риторични приеми от страна на господин Борисов. Ясно е какво искаме. Искаме съдебна реформа, искаме влизане в Шенген, искаме влизане в еврозоната. Тия три неща в момента са по-важни от всичко друго за България. И това може да стане само при единомислие от страна на силите, ориентирани към евроатлантическо мислене, посока Европа, посока западната цивилизация. Ако ГЕРБ наистина заявяват себе си като такива, те не веднъж са го правили, трябва да намерим начин за диалог. Вчера имаше среща, мисля, че са постигнали някакви принципни споразумения. Как точно кое ще бъде наречено е вторичен въпрос. Просто в момента това е основната тема пред България, защото живеем в разделно време и заплахите са, външните заплахи са много по-големи от вътрешните. Ние не забравяме на какво се базират нашите противоречия с ГЕРБ и ще се върнем към тия теми, след като решим големите външно-политически теми. Но това за сега трябва да бъде оставено на страна. Просто има нещо по-голямо. Според вас така ли? Значи това е много глупаво. Аз тук доста се различава мнението ми от това на парламентарната група. И ще кажа следното. Когато за мен няма никаква разлика от това тапанарско поведение във Варна, и когато умнокрасивите блокираха панорама пред БНТ. Едно и също нещо. Едно и също нещо. Така че много е кофти да мерим с двоен аршин. Плюс това, умнокрасивите имаха изключително политически искания, а тия двата протеста, доколкото аз видях, бяха спонтанни. Някакви хора, не ги одобрявам. Но това не е политически акт. И в никакъв случай аз там не съм видял нито един функционер на Възраждане, нито някой съм го чул да призовава да блокира. Говоря за проекциите на двата филма. А примерно това, което стана с Явор Божанков, да му спират речта да говори. Вижте, значи искам да кажа нещо важно на зрителите. Парламента е създаден, за да не се бият политиците по улиците. Тоест, тук е оправдано да има и по-висок тон, не е год, не е възпитано, но е оправдано да има по-висок тон, дори нали, да се стига до сблъсъци, защото тук е мястото за сблъсъци. Така е, обаче... Иначе, ако го направим на улицата, е по-лошо за всички, правили сме го, знаем. Е, хората, добре ли, според вас, какво мислят, когато ги видят тези неща да се случат избирателите? Не е симпатично сега, не е симпатично. И мислят ли, тези Възраждане се усетиха и дароха назад ден доста бързо. Те сега това ще го използва, ще кажат всички са срещу нас, значи ние сме много опасни. Вижте, аз имам много ясно наблюдение върху тази тенденция. НФСБ, Атака, Възраждане, в някаква степен и ВМРО трябва да сложим в тая група. В България има между 10 и 16% българи, които мислят както тези всички, които изредих, мислят. В една или друга степен на реактивност. Някои са по-агресивни, по-крайни, други по... Умерени да ги наречем най-общо казано патриоти или националисти, защото патриоти има всякакви. Кой ги представлява политически е точно толкова важно, както е важно кой представлява политически българските турци. По същия начин е важно, защото тези хора трябва да имат излъз към властта, думата им да се чува, мнението им да се чува и останалите, когато могат или преценят, да се съобразяват с тях или не. Това е нормалното, всичко друго не е нормално. Разбира се, трябва да се внимава с ИСО-то, нали, колко високо се изказваш по някакви теми, а обаче обратното, нали, да ги сочи с пръст и да ги обявява за недемократични е доста глупаво, ние сме го видели в историята, между другото. Има една единствена рецепта. Демокрацията се лекува с повече демокрация. Няма друг начин. Не се поправя с тоталитаризъм, не се поправя с заклеймяване, с посочване с пръст, с размахване на пръст. И затова просто не одобрявам
начина по който тук моите колеги реагират на Възраждане, специално в двата случая с киното, с филма. Филмът е абсолютно безобиден, между другото. Даже е по-готин, отколкото ако бяха гледали, ще разберат, че няма какво да протестира. Той не е нито прокламира някаква хомосексуална идеология, нито нищо. Напротив, той показва как страдат хората от това, че са обявени за такива. Въпреки всичко, непълнолетни деца. Не, той е една история, която абсолютно... Аз съм го гледал филма, не случайно има много награди. Той е много докосващ, защото показва как общественото мнение може да убие. Точно това, което се случва, нали, срещу което протестирам и аз. Общественото мнение, набеждавате, дали ще набедат за хомосексуалист или за националист, голяма разлика няма. Набеждавате, казвате, ти си такъв и това може да те доведе, когато не си подготвен психически, до самоубийство, какъвто е сюжета на филма с едни деца, които не са подготвени просто за това, което им се случва. Човек, който усещате пулса на обществото, със сигурност си разговаряте с хората, не седите само в парламента. Според вас за половин месец чувстват ли се така сигурни в това правителство и вървим ли към това да решим политическата криза? Очевидно не, но политическа криза е решена. Момент. Защо е решена? Защото има канал, при който сблъсъците се отичат и не се пренасят на улицата, на избори и така нататък. Така че този първи етап на политическата криза премина цял. Доколко той ще е успешен? И сте стигнали изобщо до ротация. ПП иска цялата власт. Всичко... Така каза Борисов. Аз пък им го казах вече. Когато иска всичко и тук и сега, най-често получаваш нищо и то постепенно. Няма как да се случи всичко и сега. Въпросът е, че... Мисля, че дори хората, които не следят отблизо политиката, си дават сметка, че това правителство съществува, за да го има парламент. Значи парламент е важен, за да приеме закони, за които отдавна бяха забравени, затлачени, тия две години нищо не се случи. Всъщност то трябва да съществува без да пречи много-много на парламент. Изпълнителната власт, кой знае какви решения не може да взима. И сега ти ще видиш, като влезе бюджета на Асен, как ще влезе и как ще излезе от тук. Нали? Ще бъде доста различен от това, което е влязло и това, което е излязло. Защото волята на парламента, те за това го усещат това ПП. Извънъж казаха, ама чакайте, нали, ние имаме правителство, пък парламента май не е наш. Ами да, на ГЕРБ, няма с големи 30, компромис. Нямате, като нямате 32 депутати, няма как да е ваш парламент, защото тук са 240. Тоест ние търсим съгласието на всички останали, включително тия, които хейтим, нали, като Възраждане. Без техните гласове няма как да стане. Ни конституционна реформа, ни всичко това. Значи, конституционната реформа, как я виждате? Ами спомнеш, ще тръгне този път. Ще тръгне, сега... И трите проекта са толкова различни, че не мога да ти кажа. Какво ще излезе от тях? Певски е най-така скандален. Той е скандален. Скандално е името му. Той тръгва да го прави. Ма неговото предложение може би е едно от най-умерените. Все пак не забравяй, че ДПС много отдавна са го умислили това нещо. Аз не виждам нищо скандално. Сега, начинът по който е публичният му образ на Делян, това е друга тема. Но тя няма нищо общо с работата на тази комисия. Колко живот му давате на правителството? Ами със сигурност ще изкара една година, според мен. Тоест до година, до лятото, евроизборите. Министър-председател обяви, че ще предприемат някакви действия в изпълнителната власт, нали, т.е. не в парламентарната група, в изпълнителната власт, за някои конкретни проявления, нали, смисъл, свързани с... Проявлението с Явор Божанков, където вие бяхте си, ето видяхте какво сте. Да, нали, смисъл, Явор Божанков, нали, на който не му се даваше достъп до трибуната на Народното събрание, което смятам, че не е редно, тъй като народните представители са в Народното събрание, точно за да могат да изразяват своите тези на избирателите, които са ги избрали, нали, и сблъсъка трябва да бъде на трибуната. Това, че един народен представител му е ограничено правото да се изказва, не е, за мен не е правилно решение. Както видяхме така, мисля, че това нещо го прескочихме вече като проблем. Видя се, че по този начин не може да бъде ограничавано който да е народен представител. Който каквото иска да каже, защото това е неговата работа. Народният представител трябва да е в зала, по възможност да е на трибуна и да защитава тезите, които смятат, че са правилни, и интересите на избирателите, които са го пратили в това Народно събрание. Така че не може да ограничаваме народните представители да говорят. Мисля, че и колегите от Възраждане го разбраха и след тези два случая, които бяха преди няколко седмици, мисля, че повече
е нямало такива стълкновения. Надявам се да тия са си взели също поука и повече да няма такива конфликти и сблъсъци. Вие ще предприемете ли някакви мерки във вашата група, някаква позиция? Мерките, които бяха предприети, това беше за промяна на правилника и налагане на по-строги наказания и санкции, за когато се пречи да се провеждат заседанието на Народното събрание. Тоест в момента има предложение за промени в правилник. Тоест отстраняване от зала за до 5 пъти, финансови санкции и така нататък. Така че да няма възможност да гласуват определен брой пъти. Така че това са чисто законодателни неща, които урегулират взаимоотношенията между народните представители, между групите в зала, така че всяка една група, всеки народен представител да може да си изпълнява дейността, нали, за която е избран. В петък страстите бяха нажежени. Борисов обяви, че искате цялата власт, така ли? Това изобщо не е вярно. Причината да не гласувам за състава на кабинета, на този кабинет, е точно влиянието на ГЕРБ върху него и той се изразява в конкретни лица. Нали, в публичното пространство се знае, че част от назначенията, които са направени, са подадени от страна на Мария Габриел, разбирайте съответно от ГЕРБ, така че това е прах в очите на хората, че цялата власт била в ПП. Нали, т.е. напрежението и в нашата група и изобщо от нашата страна, че прекалено много хора, които са подадени от ГЕРБ, се назначават, в които даже някой от тях лично аз имам така някои резерви. Това беше причината да ни подкрепя кабинета, така че това е един поредният театър на господин Борисов пред публиката, но нищо, това не отговаря на истината. ГЕРБ има достатъчно много влияние, почти всяка една кандидатура се обсъжда от академик Денков и от Мария Габриел. Как се случват нещата по регулаторите? Там какво, има ли война? Не бих казал, че сме на етап война, но определено има противопоставяне, тъй като, както видяхме предната седмица, ГЕРБ силово се опитаха да направят процедури, с които да наложат тяхни кандидатите, без те да бъдат осъждани, без да имаме възможност реално, нали, да миним пътя, който академик Денков и Мария Габриел бяха направили в тяхната обща декларация, така че може, нали, смисъл, не бих казал война, но имаше противопоставяне. Това беше една от многото причини, за да не влезем в зала миналата седмица. Ами, много силни думи използват и освен това, мисля, че не е това подхода за наистина острите изказвания на Възраждане. Според мен просто им дига топка. Трябва малко да се смекчи тона. Виждаме, че колкото и да се върви на остро, ние самите го изпитахме. Просто единственият начин в политиката явно е да се намери компромиса и за да се върви напред е това начина. Така че мисля, че трябва да смекчат тона всички, за да може да вървиме напред. Като опозиция, как ги виждате вие на нещата? Българинът доволен ли е вече така от правителството, което се зададе преди 20 дни? Трябва да ги питате. Същност усещате пулса на обществото. Ами, как да ви кажа, социологиите показват едно, усещането е друго. Така че това разминаване много често го виждаме. Най-добре е и вие да излезете. Това е единственият начин. Да, единственият начин е това да се питат хората. Този компромис да съществува това правителство, как си го обяснявате? Ами, мисля, че е ясен. Просто трябва да се пази имунитета на един човек. Всичко тръгна от там и сега ще търсят някакви компромиси, за да успеят да се разпределят порциите във властта. Политическата криза? Докъде е? Политическата криза, ами, все по-остра ще става. Много трудно ще се разберат, просто не виждам как ще работи това правителство. Вижте, има решение на Общински съвет в София за преместването на паметника на Съветската армия. Така, от 92-а година до сега не се е намерил кмет на София, който да изпълни решението на Общинския съвет, а то е задължително за изпълнение. Тоест, работа на кмета е да изпълни решението на Общинския съвет. Ако Демократична България стане вашия кандидат на кмет за София, ще го направи ли? Ами, би трябвало... Да, заявил е вчера, чуйте ме, заявил е вчера това, което аз прочетох, заявил е вчера, че той иска да бъде изпълнено решението на
Столичния общински съвет да премахване на паметника, така че... Нали, нека да поясним, че това също е свързано и с закона от 2001 година, с който беше обявен комунистическия режим за престъпен, нали, и се забраняват неговите символи, както са и свастиките на нацистска Германия по същия начин. Сега тук въпросът е кое е паметник, кое е символ. По-скоро в сегашния състав на Общинския съвет на София има консенсус, че паметника трябва да бъде преместен, за да не заема такова централно място в централните градски пространства. По-скоро някъде да отиде в някой музей. Може ли най-големия паметник в центъра на София да бъде на чужда армия? Ами не е редно, още повече България е била окупирана държава, това вече не е тайна за никой. Има някакъв проблем с собствеността на паметника, спор между областна управа и община, т.е. в компетенциите на кой от двата органа е преместването на паметника евентуално, но според мен правилната посока е тези символи на комунистическия режим да бъдат преместени в обособени места под формата на музеи, където всеки да може да отиде да ги види, който се интересува, че примерно в периода, в който България е била в формата на комунистически режим. Най-важното да е на това да място да има български паметник. Един голям български паметник, за да може да се чувстваме горди, че сме българи, а не да сме чуждопоклонници. Разбира се. В крайна сметка важно е да си помним историята. Да си помним историята означава да не отричаме факта, че България наистина без да участвала в военни действия на Източния фронт, и след като е обявила неутралитет, на 5 септември 1944 година Съветския съюз обявява война на България. Това, което се е случило от тогава до сега за 22 години, е, че единствено петолъчката от партийния дом с хеликоптер беше свалена, а всички други символи на комунистическия режим продължават и до днес да стоят, така че няма нищо драматично в това дали някой от тези символи ще бъде преместен на друго място, просто символично да покажем, че те нямат място в централните градски пространства да формират... Да всички, те просто трябва да си намерят място в музея, примерно на социалистическия период на България, и там, който иска наистина да може да отиде и да ги види.